българи, враг да победим. О, майко моя, родино мила, ние сме вече рая покорна. О, майко моя, родино мила, ние сме вече рая покорна. Почне подкрепи, нека в битка славна влезе ни, нашата десница почне подкрепи. Дружно, братя българи, боя да върви, дружно, братя българи, враг да победи. Здравейте, съратници! Последното слово днес ще държа аз, но аз имам доста какво да кажа. Покрай днешната дата, 3 март, има много хора, които се опитват да осуетят празника. Има много хора, които не искат ние да честваме нашето освобождение. Има много хора, които казват, че Сан-Стефанска България не е идеал. И въпреки, че е направена от руснаците, не с добри намерения, Сан-Стефанска България припокрива етническото българско землище и е предпоставка за всяко едно велико събитие в следосвобожденска България. Затова днешният празник ние честваме. Затова днес предимно младежка кръв седи пред паметника на всички онези хора, които загинаха за нашия език, за нашата свобода, за нашата култура и за нашата религия. Много хора опитват да отрекат османското робство. Но аз ви казвам, това робство е. Не е владичество, не е присъствие. Защото близо 500 години това да говориш на български език не се е толерирало навсякъде. Защото близо 500 години това да бъдеш християнин те е правило втора класа човек. Защото близо 500 години да изпълняваш своето битие и да съхраняваш своята култура е било забранено! И ние няма да позволим на никой да забранява нас. Ние няма да позволим на никой да забранява нашата култура, език, религия и битие. Повече сме от миналата година. Другата ще бъдем тройно, но ние ще се множим, защото истината възтържествува. Защото младежта се събужда. И защото бъдещето сме ние. И то е подсигурено, докато всеки един от нас е тук. Докато работим заедно, докато се обединяваме, докато не гледаме различията. Защото идеалът е пред нас. Идеалът е завещан от нашите деди. Деди, на чието малък пръст ние не можем да стъпим. Но можем да вземем техният пример и да съхраним България такава, каквато заслужава да бъде. Честит празник, българи! Да живее България!